Здравейте, пичови! Днес ще играем Hill Climb Racing. Както знаете, предният път видяхте синята кола. Не беше максната, но сега е максната до край. Ще я изпробваме тук в Highway. Както виждате, макс е. Рекордът ми е 5998. Защото тъпят бензин и не можах да направя 6000. Така, да видим сега до къде ще стигнем. Един приятел ме посъветва да максна джипът преди тази кола. Чудя се дали го направя. Аз поиграх малко и имам 3 милиона. Ще видим, може и да го макснем този джип. Сега само да видим до къде ще стигнем. Ехе. Опа, бензин. Така. Честно, който играе тази игра, купете си тази кола, супер добрата е. Уоу! Опа! Не знам тези диаманти за какво се ползват. What the fuck? Охо, взехме го. Аре, стига де! Това до сега не ми го е правила тази кола. Тези флипове. Така, наближаваме 3000. Добре, 3000 направихме. Давай, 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 давай. Ай, бе, шибана кола. Само шибана, няма, няма нищо. Е, тук мисля, че умряхме с бензин. Само за бензин няма да умрем, но нищо. Ехе. Извинете. What the fuck, кога стигнахме 4300? No бензин, no life. О,
Охо. Бате, ако си мина рекорда, това ще бъде епик. Тук тежко ми върза играта. Паднах точно върху бензина. Давай. I'm Dimitri. Фок. Еми, мисля, че бяхме до тук. Да, както виждате. Напрежението е голямо. За малко да си минем рекорда, спираме да говорим за това. Mechanicals. Този джип, за коя зона е? Мисля, че за първата. Да видим изобщо дали прави нещо това. Ех, ето това не може да върви, бе. Задна гума. Газ. Не може да върви, но без апгрейд минахме 400. Това ми говори хубаво нещо. Може да е бавен, но слабен. Вау. Този котор и този байркачи. Но не и този. Да, и този качи. Майчице мила, 600. Само тук няма скачи. Ехе! Какво прави този котор? Тук тежко. Тежка риповица. Дай, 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 дай! What? Сериозно ли? Добре, няма бензин. Да приемем, че сме минали бензина, ти сме го взели, сме продължили още и сме направили 1000 рекорд. И започваме да максваме. Добре. Максваме докъдето ни стигнат парите. Добре. Докъде стигнахме гуми. И рип скинус, пари, всичко, рип. Охо! Той стана и по-бърз, бе. Майчите мила. Тежко превъртяхме играта.
Майко. Той не си иска гумите, бе. Shit бензин, shit life. Shit котка. Добре, добър е джипот. Сега да си направим малко хубави неща в последната зона. Защото предният път не стигнахме до никъде и рипнахме. И... газ. Никаква идея колко минути е клипът. Ехей. Фарм флипа му викат. Шит котката, бе. Бягай, котка. Теб ще да сбъркам, бе. Опа, тук май трябва ще да дам газ. Няо. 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 Това не го забелязах. Гледах отдолу това. Не се вчита. Не сме играли в тази зона. Добре. Връщаме се в това. И... ще съберем малко пари. Добре. Така, ще ви покажа как събирах парите. Ето вижте, може да забелязате вече, не знам. Валят пари от небето, ето ги, 12-13 500. Няма бензин, няма живот, няма нищо. Няма да има и пари. Разби си главата човекът в кормилото, пропусна бензинът на всичкото отгоре. Шит луна, шит всичко. Да, и сега остава да вземем, добре. Връщам си думите назад. Хора, мисля да бъде това от този клип. Харесайте го, дайте положителен вот за този клип. Също така се абонирайте. Ако искате, посетете Facebook страницата. Дайте лайки на нея, ако искате. Аз бях Армагедон. Вие бяхте моите пичуи. Надявам се клипа да ви е харесал и чао!